От 28 жалби срещу Ивелин, 25 са от това лице. Симон Милков, Симотека. Това лице се оказа, представете си, се оказа, че от 5 месеца е на национално издирване. Което той хубавец каза, че той е можел да отиде, когато си иска, и било за частно правен характер, някакви негови измишлетини на закони. Нали? Той иначе е за справедливост, той раздава справедливост, той обвинява, осъжда, дава заключителни присъди и Народното събрание го гледат като манна небесна. Той човек е издирван от органите на МВР, на национално издирване. Значи, ако те повикат от полицаите, полицията ти пратят призовка и ти не се явиш, те те обявяват на национално издирване. И всеки полицай, който те види, трябва да те закопче и да те закара принудително, защото ти доброволно не си отишъл. Господин Милков, те неща ще ги приказват и на гаджето си там, дет сте се цункали наляво надясно. На дечицата, които се оказа този човек, че в няколко училища в София е правил каквото е правил тук с малолетни, с друса, опитва се да ги обладава, но никой още не го казва. Не, те сега ще знаят много неща за този хубавец, който е вещото лице. Основният човека, който заради него направиха комисията. И той беше час и половина изслушван в Народното събрание при положение, че той човек е на национално издирване. Той минава през една камара полицай в Народното събрание и никой не го арестува да го заведе принудително да даде показания. Никой. За Симон Милков до днеска, до вчера, законите не важеха. От днеска ще види какво ще му се случи. И на тези, дето бяха там в Народното събрание. Вие сега какво ще ви се случи на вас? Бедна ви фантазията.